Още с първия взел думата, стана ясно, че днешното заседание на местния парламент ще е всичко друго, но не е изключно. Преди да се стигне изобщо до приемане на дневния ред, престрелките между управляващи и опозиция започнаха. В ябълката на раздора се превърнаха въпроси на водачите на опозиционните групи. За подпомагане на семействата при раждане на дете, за първо дете 500 лева, за второ 300. Като родителите да имат постоянен адрес в община Смолян, по правила одобрени от Общинския съвет. Въпросът ми е, кой го скри това решение, защо се наложи да се крие, защо не се публикува това решение. Просто в момента управляващото мнозинство не иска да се отпуснат такива помощи. Правят всичко възможно. Аз съзнателно не съм го извел като решение. Когато свърша, не мога да ме прекъсна, аз почнах. Съвсем съзнателно не съм го издел като решение това, господин Кажикостив, защото в този случай бюджета щеше да бъде необвързан. Във варианта, в който Общинския съвет гласува бюджета, плюс това предложение, де-факто е в дефицит. Кой ви напомни да се съберете? Данчо Кираков ви напомни. Така че да ме обвинявате, че нещо саботирам решение на общински съвет, такива неща не го приемам в никакъв случай. Това пренебрежително отношение на кмета лично към мен, ама въобще не ми пука. Но отношението му към институцията Общински съвет, си задавам въпроса дали трябва да стоя още тук аз. Извинявайте. Това си е лично решение, господин Топ. Къде ще стоите, аз не мога да ви кажа. Първо искам да отговоря на господин Хаджи Христа, дето каза, че явно аз не искам да има пари за новородените. Напротив, дойде момент, аз ще предложа и за второто да е 500 лева, защото имам три внучета и второто ми е мило, колкото първото, и има същите нужди. Това трябва да се направи по надлежния ред, с правила, с всичко, и ще гласуваме, ще гласуват 29 човека, сигурен съм за. Процедурата е защо не е изпълнено това решение. Ама глупости сега, отнемам ви думата, ако обичате. Явно вие не желаете господин да се обсъждат такива обществени значими неща. Явно ние нямаме работа тук. Решавайте си сами въпроси. Какъв цирк искам? Подлагам на обсъждане дневния ред. За пореден път виждаме, че ние от опозицията нямаме право да даваме предложения, дори когато касае децата на град Смолян. Едно от питанията ми е една от причините, поради която сега нашата група ще напусне заседанието. Много голяма част. Разлика от вас, ние наистина спазваме закона. Примерно аз не си рекламираме законния хотел в Букинг и всички данъци са платени. Като не са платени, няма категоризация. Като гледам списка на длъжниците в община Смолян, вие сте първите места с огромна сума. Така че нека спазваме законите. Никой не е против тия пари, но трябва да стане по начина, по който закона гарантира. Трябва да има правилник или наредба. А това, че напускате Крос и БСП, аз отдавна го очаквам. След напускане на опозицията в залата, дори след почивка, останаха едва 9 човека. Затова се наложи заседанието да се отложи за следващата седмица.